Раз, два, три, четыре. И снова. Два, три. И снова. Два, три. И снова. Два, три. И снова. Два. И снова. Два, три. По-добре е да можеш да контролираш това, което гледаш. Сега вземи цифрова телевизия и високоскоростен интернет за дома от Emtel. Само за 14,90 на месец. И отново.